Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. В горещо влажно време често се срещат бактериозите по растенията. Трябва да продължим с провеждането на профилактика срещу болести. Много хора желаят да използват природни средства, които ще окажат достатъчно силно въздействие върху патогените и няма да ги оставят да се развиват в градината. За унищожаване на вредители, като лисни въшки, акари срещу голи охлюви, телен червей, гъсеници и мравки, може да си приготвим домашен инсектицид. Много от химически синтезираните инсектициди са вредни за пчелите, за здравето на хората и замърсяват околната среда. За да се направим домашен инсектицид, ще използваме горчица, наричана още синапс, но не пастообразната, която употребяваме за сандвич с месо и е претърпяла технологична преработка, а горчица на прах. В нея има толкова много биологично активни вещества. Основните съставки в нея са семената на растението синап, притежаващи силно дезинфекциращи и противовъзпалителни свойства. Характерно за растения от семейство кръстоцветни са синап, зелето, репички, броколи, карфиол, хрянат и други, че те съдържат в себе си вещества, наречени глюкозинолати, серни съединения, за които е доказано, че представляват мощна защита на клетките от увреждане на ДНК и потискат туморния растеж. Съдържа и много елементи – сяра, желязо, калций, калий, магнези. Използването на горчица като седерат е много удобно и ефективно. Ако засадите семената през април, можете да имате време да обогатите почвата преди засаждане на градински растения. Дезинфекцира почвата, почиства и от фитофтора и краста. За обработка на стайните растения взимаме 10 грама горчица на прах и слагаме в 1 литър вода, затоплена около 40 градуса. Оставяме да престои един ден и разреждаме в 3 литра вода и пръскаме стайните растения. За да направим горчичен концентрат и по-голямо количество за градината, трябват 100 грама горчица на прах в 1 литър вода. Добре разбъркваме и оставяме да престои 4 дни до момента, в който прибавяме към 10 литра вода, като предварително го прецеждаме през марля. Действието на горчицата се усилва, ако се приготви разтвор на дървесна пепел. В нея калия и калция са достатъчни за растенията. Една чайна чаша дървесна пепел разтваряме в 1/2 литър вода. Смесваме заедно концентрата от горчица и разтвора от пепел. Така смесени престояват 4 дни, не повече. По този начин се ускорява процеса на приготвяне на биологичния инсектицид. Така приготвеният инсектицид е много добър за използване срещу лисни въшки, трипс, акари, лукове на муха, моркови на муха, голи охлюви, мравки. Срещу колорадски бръмбър и миризливки се приготвя следния разтвор. 100 грама горчица на прах, 75 мл от трапезен оцет, 5 литра вода, 50 грама веро. Пръска се вечер, когато няма слънце. При пръскането се обръща специално внимание на обратната страна на листата, където са яйцата на вредните насекоми. Пръска се всяка седмица. Разтвора за поливане на зелето и други зеленчуци се приготвя последния начин. В 10 литра вода се прибавят една чаша стрит сух тютюн, една чаша горчица на прах. Разтвора се оставя да престои добре затворен около 72 часа. Използва се 3 пъти в месеца, докато културите бъдат събрани. Срещу телен червей се засяват семената на горчицата между растенията на картофите. За защита от голи охлюви поръсваме около растенията на тънък слой. Горчицата насища почвата с етерични масла и фитонциди. Винаги след дъжд наново се поръсва с горчица на прах. Използваме го по време на цъфтеж на растенията и по време на плододаване. Няма да окаже влияние върху полезните насекоми, не се натрупва в тъканите на плода. За да се избавим от вредителите, трябва да обработваме растенията с този инсектицид на всеки 10 дена. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!